и наша първостепенна грижа е теорията. Здравейте! В днешното видео смятам да ви покажа... Ето е това нещо, където взех от иконта току-що. И масата не влиза в кадър. Момент. Да, купих си днес един касетен дек, защото този, който е на уредбата ми тук, е развален от няколко месеца, да речем 6, може би и повече. Кой ми пише, бе? И го носих на килене майстори, не можаха да го правят, защото вътре има счупени зъбни колелета, които са съвронили зъбите им. Мога да ги изграда на 3D принтер, обаче е трудно, трябва да бъде отворен от някакъв такъв като мен, който обича повече да се стара и да чувърка простотии. Но докато стане този момент, искам да си слушам касетките. И мисля, че е доста тъмно, трябва да запаля някоя друга лампа. Реших да направя реален анбоксинг, защото така е по-интересно е така. Декът, който съм си взел е Pioneer CT. Ти нещо си, ако беше 200, ако не се лъжа модела. От един човек от Шумен, Сливен. Ще ба излъжа. Дай да я купиш обилешката. Къде е билешката? Билешка! Билешка! В банята съм! Къде е тази билешка сега? И тука беше. Като нищо, като съм го преглеждал в еконт, да съм го фолил вътре. Билешчето. Машината е японска, нали, някакъв да е Pioneer, японски Pioneer истински от 80-те години. И е изключително красива, която на мен много ми харесва. И изглежда ето така, вижда ли се добре? Can't touch this. Окей, това е машината. Да придърпам един столи да седна и аз като нормалните хора. Тъй, имаме следните работи. Power. Така, штракалчица, винтидж. Eject копченци. Както гледам, soft eject-а е много... шантав. Ако не знаете случайно какво е soft eject, това е капаците, които се отварят плавно и нежно, с хидравлични такива едни механизми вътре. На времето така ги измервахме дековете и кастофоните, кой е качествен и кой не. Като има soft eject, значи някакъв хай-тех, пък като се отваря, като се едно фърляш някаква щайга с компоти, значи чайна. Така, какво друго? Имаме превъртане напред-назад, стоп, плей, рекорд, нали запис и пауза. Dolby NR система, която може да бъде включена и изключена, в момента е изключена, пак с същите штракалки, които са страшно красички. Селектор за превключвач за вида лента, нормална. Хром диоксид и метал, микрофон, лява и дясна монобукса отделно. Само да вметна набързо, като бях малък, много се чудих защо тези букси са отделни. В смисъл такъв, нали, баща ми имаше един техник, подобен на визия и стил като този. И той имаше по същия начин лява и дясна букса за микрофон отделна, като, нали, аз много съм разбирал всъщност за кой те реч, но на времето се чудих защо трябва да има отделни микрофони, отделни букси на отделен канал всеки. Сега вече, нали, с годинките и видеообработките, които съм направил, става ясно, че това е нещо много полезно, защото левия канал се записа на левия канал, нали, левия микрофон на левия канал, искам да кажа, десния на десния, и така нещата са отделени и можете, ако искате, примерно да направите някакъв двуслоен запис, например, единият музикант да бъде на единия канал с китарата, пък другия, например, на барабаните на другия канал. Така после можете, ако отидете в някое студио, да ги разработите нещата така, че примерно да извадите тези барабани, да сложите някакви по-други барабани, които, нали, са по-професионални или нещо от този сорт. А просто тази модулност и тази слойност на звука е някакси по-професионална и по-гъвкава, като в професионалните аудиосреди е просто по-гъвкаво това. Отделно съм виждал в много, са използвали в много полицейски управления на времето разни такива машини, като професионални средства за записване на там, като разпитват престъпниците и така нататък и така нататък. И по същата причина пак, нали, много по-професионално е на единия канал да се записва, примерно, гласът на човек, който се разпитва, пък на другия на разпитващия. Да, в момента това е възможно с лаптопите си да го направим. Поне този, който аз имам, нали, защото
по-модерните лаптопи комбинират буксата на слушалките с микрофона в едно, което е тотална простотия, защото микрофона става моно така, а когато имаме две отделни букси, можем да включим и една букса, която разклонява сигнала на две и микрофона, просто можем да включим два микрофона и да записим пак ляв микрофон на ляв канал, десен микрофон на десен канал. Да, като любопитен факт мога също така още да кажа, че епизодите с Каничка, епизодите Каничка, които правихме с Денислав, ги записахме по този начин. Той стоеше предимно от дясно на екрана, аз от ляво и съответно, нали, ако колоните сте си ги подредили от ляво и от дясно на екрана, ще чувате него от дясно и мене от ляво, нали, а не обратното, и така просто е по-професионално, разбирате ли? Хубаво е да има отделно два канала за запис, а не едно моно, което се разпръска после на стерео сигнала. Това е простотия. И буксът за слушалки. Тук имаме input control, което е всъщност, когато подлагаме този кабел, където му го мушним. Може и да не е това. А те са два. Да, един е вход, други е изход. Когато сложим и във вход за запис, примерно от компютър искаме да запишем музики на касетка, или от грамофон, или от която е друга апаратура, която произвежда звук, тук контролираме нивото на звука. Това са неща, предполагам, които повечето от вас, които сте имали декови и кастофони, ги знаете, но аз казвам за тези, които не са виждали и не знаят. Трябва да проверя в интернет от коя година е това нещо. Ще напиша ето и тук. Коя е годината? По принцип тези са били актуални с шкуреният на посока алуминий. Декови са били популярни 70-те края, началото на 80-те. По-нататък вече почва да ги правят като и това Onkyo, което имам тук, ако сте го виждали, което е черничко. Нали, уж пак имитира нещо такова, обаче някакъв път пластмаса, някакъв път е алуминий, обаче би съм черен. Черното става, не мога да се видите ли, черното. То зато и в последствие почват да го наричат бяла и черна техника. Та, това, което е интересното тук при машината е, че има Logic Control. Което значи, че като сложите касетката и сте готови да слушате музика, като натиснете примерно Play, няма реално натискане на копче и вътре някакъв механизъм да се натиска, нали, от вашата сила и да се включва целият, нали, главата, да се издига нагоре и да се почва да чете от лентата информацията. Logic Control е, вие натискате, той пуска импулс компютърен дигитален някакъв там и релетата включват автоматично механизма без вие да участвате. Което е доста по-прецизно и доста по-приятно. На времето смятахме, че ще бъде много по-чупливо това, но как гледам какви дърти кучета са вече 30 години костур отгоре не са счупили, и сме се притеснявали на празно. Тук е брояча, тук имаме лампичка за запис и VO-тата са VO-та, аналогови са, така наречените чистачки. Нямаме вакуумно флуоресцентен дисплей, който да показва нивото на звука, така наречения пик метър. Имаме аналогов, който е, нали, много е красив, но по принцип всички тези от вас, които се занимават с такъв тип техника, знаят, че не са чак толкова прецизни, защото те действат с закъснение. Нали, цека, докато стрелката каже, е така да стигне до нивото, на което е бил децибелът на звука, звука се е сменил. Така че, не че не може да се настрои правилно, ако правите запис или нещо такова, просто трябва да сте по-прецизни и трябва повече да сте си свикнали на апаратурата. Аз лично предпочитам да го направя с другия си дек записа, Onkyo-то, което е, защото е по-прецизен. Просто вакуумно флуоресцентния дисплей е много екзактен, много точен. Кове на място и се знае докъде стигат децибелите. Пак да кажа, не е невъзможност това. Пак мога да направите много добър запис, просто трябва да сте си свикнали на апаратурата, да сте направили 1 милион теста и да знаете какво правите. Тъй, айде да обърнем отстрани един коста. Отстрани, нищо не става, има болтове. Отдолу, отгоре, т.е. имаме нищо пак. Между другото, много е запазен. Имам чувство, че тук, що съм го купил чисто нов. И нещо къде е стоял, някой човек страшно си е пазил нещата. Много обичам да купувам от такива хора. Просто бомба. Какво имаме отзад? Превключвач за 220 В и не мога да видя какви други опции имаме. Предполагам 127 В, 120 В, щатите бяха с 120 В. Тук пише, че е произведено Pioneer Electronic Corporation Made in Japan. И имаме два кабела, както ви казах, за вход и изход, които не са монтирани, в смисъл да има букси тук директно, ами се изважда така директно с кабели, което е за първи път виждам такова решение. Не е лошо, спестяваме кабели. Еми, машината е доста... Тук има някакъв warning, dangerous voltage... да, това е идеята да... Когато ремонтирате апаратурата, изключвайте щепсала в контакта. Само, че на English написано. Така, машината е много елементарна от към букси, входови, изходи и така нататък, но пък е много качествена, защото аз я тествах в Econ, ти я чух, много е качествена на звук. Това, което най-много ме грабна мен е, че е същият размер на...
тук широчина, дълбочина и така нататък, ще ми пасне директно, перфектно в уредбата, без да ми се налага да псувам и да викам и как стърчи с три пръста по-встрани. Уредбите имат различни размери и различни стандарти. Аз, понеже съм маняк, искам всичко да е нагласено, като развиваше се едно на Adrian Monk уредбата. Ами, аз сте съм приказвал да го да направим малко красиви кадри, да я снимам от тук там и да видим също времено какъв звук вали. Окей, сега ще вкарам и буксичката в слушалките, защото да чуваме какво прави, какъв звук вади дека. Би било по-хубаво от изхода отзад, обаче нямам такъв преходник тип чинчове в момента в себе си, защото всичко е долу в студиото. Окей, power. Дисплея е син. А светлината е някаква такава, една зелено-синя. Струва ми се, че може би е обикновена светлина някаква такава, като нали, обикновена кружка някаква такава осветява. Подобно на габаритните на автомобилите. Обаче е сложен някакъв филтър. Ще го отворя вътре за коста, просто може би и до там ще стигнем. Къде, тук записах на една касета, която има доста подразнително качество на лентата и ми се струва, че може и повече, но записах моя музика, защото нали, авторски права, бля-бля-бля. Ето това е резултата, който ще чуем. Окей, лентата е отвратителна. Както и да е, тествах с оригинална музика, с оригинални касети, които имам в колекцията си. Ето другия ще ви пусна за няколко секунди, колкото да не ма осъдят оригинален албум на Лиза Стенсфилд. Оригинален, оригинален. Унисон, оригинален. Записът е професионален, това искам да кажа. If I could change the way I live my life today, I wouldn't change a single thing. I wouldn't be here now, and if I didn't want you, I would have turned around. Прекрасно. За съжаление не мога повече да ви пускам да слушате Лиза Стенсфилд, защото таковата авторски права и харесвам си канала ми да бъде активен и така нататък. Качеството е прекрасно и говоряки се за тази отвратителна лента, която, както ви казах, вече не работи както трябва. Във връзка с тези неща искам да ви покажа и още един кашон, който стои от доста време между другото неотворен. Той е следния. Та-да! Уу, как перфектно се вписа в кадъра. Даже не съм се старал да го композирам. Та тук вътре има някъде около 40 аудиокасети
забравих колко беше бройката, защото ги купих преди 3 месеца и чак сега ми остана време да заснема клип. Тук има чисто нови, да речем, че са 40, ще ги проверим като ги отворим. 40 броя оригинални аудиокасети Maxell, които се продават в Вали, в Велико Търново, Вали Computers. Тези касетки са перфектни за моите така, нали, DIY, домашни записи и така нататък, защото са 90 минутни и могат да се отварят, имат болчета, не са капсуловани. И още нещо, което ще ви покажа, свързано с надписите отвътре, защото, нали, всяка една касета си е брандирана, както е тази. Пише си Sony, Hi-Fi или какво си, бля бля бля. И когато искаш да направиш някаква касета, която да прилича на оригиналната, тия работи малко пречат. Окей, това беше дека. Сега ще ви покажа малко това. Ще ви покажа как анбоксвам този кашон с касетки. Окей, между другото, крайно време беше да отворя вече тези касети, защото трябват ми да записвам, да правя разни неща. Апетека са затворени тука, аз не мога да ги ползвам, пък съм дал пари. И общо взето доста взеха да ми се натрупват клиповите, които трябва да направя. Наложил съм си вето да не заснемам нови клипове, но ето правя го. Просто вместо да се смаляват една бройка там от 20 и колко станаха, се увеличават. За тази кутийка, пълна догоре с касетки. Не беше догоре тук. Част от тях тази отворих, за да я видя, да я тествам там на място, дали е такава, каквато ще ми свърши работа. Не баш догоре, защото част от тях бяха запазени от някакъв друг в Търново, който купува касети. Явно аз не съм единствения, което ме радва между другото, защото хубаво е да се поддържа този формат жив. Тези касети изглеждат така. Имат си, нали, стандартните неща вътре, като лепенки, които никога не използвам, защото те са отвратителна простотия. Имат си... Виждали са в камерата, какво правя между другото? Не, не се вижда, окей, трябва да сменя ъгъла. И какво говорих? Тези касети... Нека че се изтърваха някои от тях, значи... Искам да стоите и ете, ми е по-прилежно. Тези касети си имат вътре стандартните неща. Нали, изглеждат ето така. Имат лепенка, която, нали, няма ползваме за нищо, защото е отврат. И изглеждат по този начин. Обложките им отвътре. Кутийките изглеждат ето така, прозрачни са. Общо цвето никой вече не произвежда такива черни на цвят или бели или някакви такива, както е тая, примерно. Вижте, примерно тази Sony. Не че е чисто черна, но има някакъв цвят на пластмасата. А пък относно касети подобни на ето и тези. Къде отиди? Арма. Подобно тези, която демонстрирах преди малко в самия дек. Kia Epton никой не произвежда вече. Защото това е 70-тарска мода. Повечето от тези касети, като Sony, Hitachi, Philips, Sony, бля-бля-бля-бля, са 60-те години края, началото на 70-те, които изглеждат по този начин. Черни и бели. Имам цяла колекция с такива шантави. Та касетите изглеждат ето така, а пък не разопаковани, изглеждат ето така. В Вали Computers ги има, в Метро ги има, в Велико Търново. Те ги снабдяват от Вали. Не знам дали в другите градове ги има в Метро. И сега смятам тук на масата да ви покажа тия касети, защото толкова страшно много ми допадат. Изключително доволен съм, че са такива, защото в крайна сметка са единствените, които се продават на пазара. Както казах им преди малко, разнообразие от касети няма. Поне в Търново или това, или нищо. Така че, сега ще ви покажа какво изключително много ме рада на тези касети. Значи, едно, че се развиват с болченца, както виждате, тук има болченца. Къде ни е отвертката? Едно, че се развива с болченца. Друго, че... What the fuck, куста тук е. А, да, плоската част, окей. Okay. Едно, че се развива с болченца, но друго, че вътре ето е тези неща, които са така наречените целулозни слюди, фолия, които придържат лентата така, че да не се разрошва на ролката. Върху тях тези цифри, които са в случай 90, което, нали, пише колко минути всъщност. UR нещо си, технологии, бля-бля-бля, позиция нормална, Maxell, бля-бля-бля. Тези неща изключително лесно се премахват. Сега ще ви покажа как. Така че да може да направите абсолютно оригинална вещите касета. Оп, ето тези слюдички тук, това са болчетата. Тази слюда, фолио слюда, не знам как се нарича, може би има някаква професионална думичка, която аз не знам за тези неща. Тези неща, както виждате, има надписи по тях, са изключително лъскави, отразяват цялата светлина от прожекторите ми. Ето тези неща се чистят с, представете си, спирт. Така че, за да премахнем надписите, не трябва спирт. Може такъв от аптеката, може и такъв, който е за горение от железарията, няма никакво значение, да е спирт. И Not Point.
от памук. Може и тези, които използват дамите, за да си изчистват грима от лицето. Няма никакво значение, важното да е нещо меко. Може и да е парцал, ако искате. Никой не може ви забрани да ползвате нещо друго, освен памук. Може и с туалетна хартия, стига да ни от тези ефтините, които се разрошват страшно много. Пускат бутлуци. Та, сложихме спирт на тампоня и гейте се, ако става. It's a kind of magic. It's a kind of magic. Та, може да правите каквото искате. В случая изтривам всичките неща, които пише тук, защото не ме интересува. Искам да си тотално оригинал мое. Може да оставите примерно само буквата, където пише, нали, Астрана. Аз няма и това даже да оставя, защото не ме интересува. Ще го допиша отделно после на етикета, който ще направя, защото съм и дизайнер. Но да, тези касети изключително много ме радват в това отношение. Страшно лесно се чистят. С спиртец. И просто станат като нови. Те са си нови, стават като оригинални, исках да кажа. Чистим и това. И така. Така си правя аз всъщност с пиратски касетки, които не продавам. Те са си за лична употреба за мен. Че не бързайте да викате, о боже господи, това е страшно нелегално, което правиш, ох, той не трябваше да се случва. Да, не правете това. Не си смачквайте слюдата, защото тя има определена гънка. Ето е тези две лайсни, които притискат лентата. Като направите тая простотия, която аз току-що направих, стават малко по-неподредени лентите на ролката. И това се случва, защото, нали, камерата и трипода ми пречи, докато правя цялата щеротия. Това да правиш, рисковете на професията. Оп! Изчистихме ги. Ето всичката боя тук е върху памука. Та-да! Ето е нашата обработена и изчистена касета. Не брандова. Не се знае каква марка е. Само вие си знаете. Така, тези касети ми излезнаха на обща стоеност 60 лева. Можеше и повече да ми излезнат, ако бяха пълни догоре. На въпроса защо, може би се чуете защо ми идват да отварям касетката, освен за да я изчистя. В повечето случаи албумите, които записвам, не са по-дълги от 45 минути. Общата им дължина на албумите, които записвам, нали, на някой си приема, да наречем Al Jarreau нещо записваш, или пък Кайли Минок, или каквото ще да е, няма значение, албума не е по-дълъг от 45 минути. И това прави по някъде така около, нали, защото е горе-долу 45 минути, някъде около 23 минути или нещо от този род на страна. И когато лентата стигне половината и я режа, я прехвърлям в друга празна касета, защото имам доста такива стари от едно време изхвърлени от разни хора, които са просто самия контейнер пластмасов без лентата вътре. И си правят една касетка две. Затова се кефе, че са 90 минутни, че могат да се отварят. А това, че се могат да се чистят, направо си още един тотален мега бонус за моята DIY креативна душа. Така, ами остана само да отворим дека да видим какво става вътре в него и мога да ви казвам чао. Окей. Това са четирите болта, които държат страниците. Предполагам, с нищо друго не се държи отзад освен. Да, това са болти, които държат. Както гледам, не съм опървия на този дек, защото не съм взял девствеността. Защото познава се по това, че ето е тук отвътре. Виждали се на камерата, ако говоря. Да, ето е тук отвътре кръстачките, въпреки че болтовите са чисто черни, вътре е тук ръбчетата на кръстачката са леко сребърни, защото, нали, са ръчкане с отверка и ръчкане с отверка и са отваряни. Съответно, този дек е отварен. Опа! Вътре изглежда метала така. Обикновена ламарина, нищо особено. Окей. Еми, мисля, че е време да променим ъгъла на камерата, за да видим по-подробно какво става. Може би даже да я държа на ръка. Така, това е захранващият блок. Това е двигателят, който върти тон ролката. Фокусирай. Тук имаме ремъци, които така, като гледам, са чисто нови. Въпреки че какво виждам аз на тази слина, нищо. Нови изглеждат. Свежички такива, тъмни на цвят, нямат пукнатини. Човека, който ми го продаде, каза, че е обслужен. Аз по принцип не вярвам на казванки, но в случая бил е прав. Не ме излагал. Окей, това е изгледът към платката. И какво се случва тук, разните му шокритетности. Съпротивление, кондензатори. Както гледам, кондензаторите изглеждат окей. Няма подути и надути. Съпротивленията също изглеждат добре. Няма прах вътре, което значи е много пазено това нещо, или пък изобщо не е ползвано. Не да знам. Едно прах се събира с годините. И не мога да видя тук къде се намират лампичките към велотата, но ще ще да се вижда, ако има някаква лепенка сложена. Сигурен съм, че заводско е направено да е синьо. Просто аз в началото си въобразих, че може би има някакви такива модификации, но заводско е, всичко е 6. Ами, това е страшно пазена машина, много елементарна изглежда така на пръв поглед, нали, за разлика от
руските декове или пък българските. Да, между другото, Резпром имат един български дек. Ако искате, влезте в сайта sandats.bg на Антон Орош, там ще видите за какво става въпрос. Но да, това е, всичкото е много хай-тек, много запазено, много съм доволен и мисля да го затварям, за да мога да го подредя върху уредбата си. Уредбата, която смятам на нагласа, е ето тази. И ето затова говорих, този черния дек тотално ни отива на усилвател, тунер, грамофон и някакъв черен дек, просто тотално не 70-арско, просто и дам го преживявам това нещо, въртя са нощем, не мога да спа. Така че да, затварям го и всичко вече е бомба. Така, това беше днешният епизод. Исках просто да ви покажа какво съм си взел. Нямаше нещо, някакъв реален ремонт или DIY момент в днешният епизод. За бъдеще обаче смятам да ви покажа как се правят качествени записи на касета. От касета или от диск, или от MP3, или от плоча, или от няма значение какво. Разбира се, ако записвате от плоча си има едни особености, пък ако записвате от компютъра си има други особености, но за тях ще приказвам впоследствие. Това беше обзор от днешният епизод. Исках да ви покажа какво съм си взел. Декът ми излезе на 50 лева. Мисля такъв, той беше 50 лева, аз го помолих човек да ми го пусне на 45, за да може доставката да се изравнят нещата и ми излезна точно 50 лева плюс някакви стотинки. Касетите са 60 лева, всъщност мисля, че бяха по-малко от 60 лева, защото не са пълния брой. Иначе на единична бройка ги има по лев и нещо, лев и 30 или нещо този род, но като купите естествено по-голяма бройка ви правят отстъпка в Вали. И да, това беше днешният епизод, надявам се да ви беше интересно, аз съм изключително доволен. Декът между другото, който ще заменя е ето този, който е оригиналният от уредбата Philips. Ето е тая мършишка. Много е добра. Обаче, нали ви казах, има проблем с, ето какво се казва, soft eject. Окей. Много е добра и тя е с VLT, всякакви такива неща. Дизайна, между другото, е много подобен на този на Pioneer-а, затова се навих да го взема, да не говорим, че размерът е абсолютно същия. Обаче, има вътре зъбни колелета, които са с годините пластмаса е решила да се деструктурира и да се разрони и да се щупи. Така че трябва да бъдат извадени всичките тия колелета, занесени на човек, който да ги измоделира на 3D принтер да ги разпечата и нещата ще се оправят, но до тогава искам да ползвам този, за да си слушам касетките, защото имам някъде около, съм Габриел Масино, са 200 касети колекция, така че вместо да гният да събират прах, искам да си ги въртя и да се чувствам готино, защото съм колекционер на такива неща. И правихме едно време, за да нагласим ролките. За да не влаче, не само стои да въртим, и някой път трябва да го удариш в коляното. Да, определено са заводските. Виждате ли ги поричките? Порички с цветно стъкло. Направи ми впечатление обаче, че мотора върти се най-дея по-бързо, затова ето е тук отзад да знаете от мен. По принцип всички мотори имат по една дупчица, където се бърка с плоска отверка. Гигри. Така че внимавайте да не върши ми толкова от трафа обаче. И с тази плоска отверчица въртите намаляте оборотите напред-назад. Има горе-долу някакъв мегдан там за усилване или намаляне. Това е, нали, това са нормални процедури, защото когато сложите нови ремъци, би трябвало с една идея да са постигнати, което значи, че тормози мотора, той върти по-бавно и може да усетите скоростта. Бля. А, между другото, няма да е зле да използвате специално предназначените за тази цел пластмасови отверки. Нима гледайте мен, че аз съм идиот и използвам метална отверка. С пластмасовата отверка рискът да ви шибне тока и да нарините отвътре потенциометъра на мотора е много по-малък, нали? Аз в случая нямах пластмасова, така че, нали, поимам се риска, дика си мой, като го разваля, ще се разтворя газа и ще се изкръща с всичка сила вътре. И тези неща се правят обикновено на слух, защото нямам такива. Нямам обикновено такива касети, тестови. Значи така е добре. Обикновено това се прави с... мен да спреш, защото все пак авторски права. Това се прави обикновено с оригинална касета, записвана, нали, от студио, от магазин купувана и вие примерно слушали тази мелодия 1 милион пъти и слушате на ухо дали звука е добре. Ако не, си купувате ни специални касети, които имат, нали, основния тон, там някаква частота, с която може да сравните с някакъв осциллограф или бля-бля-бля, но това е много по-не за домашни условия.
Та да, това е за дека в случая, само този проблем имаше вътре. Което не е проблем, просто е нещо елементарно. Прави се за 2 минути. Пак казвам, отзад на моторите се намира в принцип променливото съпротивление, с което можете да промените бързината на мотория. Иначе имах един, мисля, че даже беше на този дек, който махнах вече на то на онкито. Ако не се лъжа, или дали не беше на Филипса. На Филипса мисля, че беше. Нямаше контролер на самия мотор, а ето където проследихме кабела, къде отива обжидето на платката. До него имаше един променливо съпротивление на самата платка и долу даже пишеше мотор или нещо от този сорт. Така че това е единствен случай, в който съм виждал да няма на самия мотор отзад контролер. И отново във връзка с отверката. Тази, която аз държа, металната, в случая даже не е купувана и тя. Ако нямате с какво да завъртите болта, може да си направите това, което аз съм направил. Това е една малко по-дебела тел, или пък вземате спица от велосипед, въпреки че мисля, че спицата ще бъде доста дебела. Вземате една малко по-дебела тел, удряте я няколко пъти с чука да се изправи, после оформяте шмиргела и си правите малка плоска отверчица. Нали, по български тертип такова. Айде, де, отверка ще си купувам. С тия 2 лева вместо отверка не мога ли един шоколад да си купя, например? Да, айде, достатъчно с този дек за днес. Чао, довиждане и до следващия път. Специални благодарности към хората, които отделиха от парите си, за да подкрепят дейността ми в YouTube. Вашите дарения ми дават надежда и ме нахъсват да правя повече стойностни клипове. Благодаря ви!